Единствено чрез взаимоотношенията, чрез взаимодействието с другия, ние опознаваме повече себе си отвътре. Може да осветим онези слепи петна, скритите от нас самите места. И това е ролята на нашия партньор като отражение и огледало на нас самите, на онези дълбоки вярвания, свързани с любовта, с взаимоотношението. Начина, по който се отнасяш към теб самия, е начина, по който се отнася и твоя партньор. Затова промяната се случва отвътре навън. Не променяме нашия партньор, неговите реакции, поведение, не променяме нещо извън нас. Единствено може да променим себе си отвътре. И когато случиме тази промяна и трансформация, тогава това, което ни заобикаля, включително и нашия партньор, ще се промени. Нашия партньор ще промени своето отношение, своето поведение в посока хармония, любов, ценност, уважение. Промяната започва от теб. Може да се свържиш с мен, да поговориме за любовта в твоя живот. Аз съм Лора Семерджиева, ментор за лична трансформация и хармонични взаимоотношения.